Да. Здравейте! Люлеса! Това е репортажа! Вижте! Мука е! Дай! Това ли беше яко? Не беше. Добре, дай още веднъж по-яко. И идва ред на Кико! Кико нинджата! Какво беше това, бе? Аз скачам балеринка, бе. Аз. И така казва репортаж. Давай, без... Репортаж на живо. Без глупости. Без способни, моля. Ти ще ги заглушавам и е гадно после. Ние бяхме... Пускате ли? Да, бе. Бяхме на нова циди колата. И аз съм бил. Как ми се свика? Аз бях с госпожата им по рисуване и рисувахме там. Ооо! Стояне, добре ли си? Той падна под луката, вие добре ли си? Добре ли си?